Ето тук е апарата. Някъде да ми помогнеш малко с това. Има само тук в момента. Продължава да се това апаратчето. Това апарата без обектива. Нали се вижда? Ето на кончето. Обективчето ще го сложим после. Това са другите аксесуари, които са. Има си кабели, има си кришка. Това са кабелите за прехвърляне на USB. Това е зарядното. Трябва да изкараме зарядното, което е. Ето зарядното и литио-ионната батерийка, която сега след малко ще я зарядим. Виждали са там? Да. Много чакалъци. Вече кабелите ще ги оставим вътре. Кришката също може да изкараме. Тук трябва да е обективчето. Може да е от тази страна. Не мога да теглям. Може да е от там. Да. Обектива. По 55. Виждали са 18 по 55 обективчето. Конче. Ще го сложим сега на апарата. Готово е. Ето го апаратчето. Найс. Браво. Ето това е. С въртящо. Това е. Момент само да го видя само откъде се отваря. Мисля, че от тук. Или отгоре беше, да. Това е с въртящо обективче тук на конче. Ето така. Ами, това е новата ми придобивка. Благодаря. Чао. Чао.